Наричаха я Грейс от Маргарет Атуолд е книга, която разказва събитията, погледнати през призмата на жената в една враждебна среда, силно доминирана от патриархалност, закостенялост и огромни класови различия. Наричаха я Грейс разказва историята на Грейс Маркс, която е осъдена за убийствата на своя господар и неговата прислужница през 1843 година. Романът е изграден на база на истински събития, като Атуолд се е опитала да обхване целия шум, съмнения и изобщо всички фактори по онова време, повлияли за голямото разделение на народа. Виновна или невинна е Грейс Маркс? Книгата ни държи в напрежение до край, следвайки опитите на обещаващият млад психиатър, доктор Саймън Джордан, да върне спомените на Грейс и да разбере какво се е случило. Дали ще успее и какво ще открие? В този удивителен роман Маргарет Атуолд ни връща в историята на една от най-загадъчните и забележителни жени на Канада.